Здравейте, хора, съм 8. Днес ще се обадим на страшно. Значи тук Вики, не може да видите хубаво, значи аз ще ви ги кажа. Да, значи първият номер 1000. Вторият е. После ще ви ги кажа, направо започваме. Те да започваме. Значи първият е номер 1000. Тук. Вижте. Чейте, не знам да не виждам. Детено, обаждам се. А виждате. Виждате номер 1000 написан. Бе, обаждаме се. Палихме се. Звъни в момента. Отвори! Добре, покарах на едни малки, казаха, че е робот. Се оказа какво да бъде. Бе, значи вторият. Номер 666. Тук го виждате. Чакай. 666. Важдаме се. Номер 6. Каза, че... Такъв номер не съществува. Бе, той беше номерът на дявола. Гледайте, че ме е малко страх. Сега ще тръгна човеци. И продължаваме. Следващият е малко по-смешен. Той е. Чуйте. 088 696 696. Тоест грешка. Грешка. Тук. Вижте, чакайте. За удобно. Чакайте. Виждате, малко по-добре сега виждате. И започваме да звъним. Тим да ни отговори. Чуйте. Избраният номер е заед. Моля, опитайте по-късно. Значи това е номера на заедността. Следващия. 088 99 2 088 99 21929. Значи записвам го. Чакайте, когато чопля семки, вече не ме е страх. Чоп се. И готово. Дигаме. Набраният номер е грешен или непълен. Значи, следващия е 089 3333333. Чакай, има още един преди него. Той 089 666 6666. Значи 089 и 7 шестици. Значи
Докато обаждаме се. Чай, вижте. Обаждаме се в момента. После прави сметка на баща ни. Което това означава, че надо. Следващия вече го казах. 089 337 7 триници. 79. И го дам. Тук виждате. Аз вече съм се обаждал. В момент. Ало. Какво? Ама... Какво? What the fuck? Какво беше той? Той беше един истински човек! Какво беше той? Бе, последният е. Дай без да искам направих телефонна шега. Друг номер. Другия номер. Не ми се казва. Друг Саша номер. Да не е пак един човек. За той няма да я говоря. Без да искаме направихме... Обадихме се на един човек. Хора, кой човек бил си Крис? Телефонът 089 373. Не знам кой бил го направил. Но той беше клипа, значи чао хора и ще се видим в следващия клип.